Coraima Torres. Osvaldo Rios. И Хенри Сото. Серийният филм Касандра. По идея на Делия Фиайо. Участват още Рул Хикес, Карменсита Падрон, Нури Флорес, Есперанса Магас, Александър Милич, Карлос Ареаса, Ирена Родригес, Иван Тамайо, Лоли Санчес, Фернандо Флорес, Вероника Кортес, Хуан Франкис, Ерика Медина, Рафаел Ромеро, Сесилия Вилереал, Роберто Мол, Мими Силс, Мануел Есколано и други. Режисьор Грацио Д'Анджело. 116 епизод. Наса, моля. Седнете и чакайте да ви повикат. Да седнем, Касандра. Ела. Защо стана? Не бива ли да бъда любезен с нея? Не. Не и с нея. Срамувам се, че трябва да стоя близо до една убийца. Трябваше да ме разпитат вкъщи, както се полага на една почтена жена. Помолих да минеш първа, мамо. Щом приключиш, можеш да си тръгнеш. Не. Ще си тръгнем заедно. Ще те изчакам. Госпожа Ерминия Ароча. Заповядайте. Добър ден, госпожо Ароча. Простете за безпокойството, което ви причиняваме. Седнете, моля. Благодаря. Нямах нищо против да дойда тук, но отвън се сблъсках с онази жена, убийцата на сина ми. Как е възможно? Тя е повикана по-късно. Тук е и ми беше много неприятно. Моля да ни извините, госпожо Ароча. Уверявам ви, че вината не е наша. Да започваме. Добре. Тук сте, за да потвърдите обвинението си срещу госпожа Контрерас. Моля ви, не я наричайте така. Възмутена съм, че тази престъпница използва фамилията на любимия ми Игнасио, нейната жертва. Добре. Тук сте, за да потвърдите обвинението, отправено от сина ви, господин Луис Давид Контрерас, относно смъртта на брат му, която още не е изяснена. Какви обяснения искате още, господине? Нима не знаете коя е виновницата. Това още не е потвърдено, госпожо Ароча. Стига, не ми казвайте, че се съмнявате. Как е възможно след толкова събрани доказателства все още да не знаете, че тази жена е убила сина ми? Ще стигнем до там в случай, че е вярно, госпожо Ароча. Сега изпълняваме само поредната процедура, разпитваме страните и свидетелите. Моля ви,
Трябва да ни съобщите личните си данни и да се закълнете. Мисля, че съм добре позната, господин съдия. Всички в този град знаят коя съм и какво правя. Колкото до другото, до клетвата, мисля, че не подлагате на съмнение моралните ми ценности, нали? Простете, госпожо Ароча, но въпросът не е личен. Аз ви уважавам много като личност. Ценя семейството ви, но сега сме в съда. Трябва да попълним нужните формуляри, така че кажете ни цялото си име. Ерминия Мария Ароча. Касандра, защо не ме поглеждаш? Ако можеше да видиш истината в очите ми, ако можеше да ме разбереш, да разкриеш чувствата ми, погледни ме, Касандра. Погледни ме. Най-после сме един срещу друг. Като врагове. Ти ще ме обвиняваш, а аз ще се защитавам от теб. Кой би го казал? Кой би го казал, Луис Давид? От тогава започна да го преследва, господине. Звънеше му непрекъснато. Търсеше го, изпращаше му бележки дори в собствения ми дом. Докато успя да подлуди Игнасио и го накара да се ожени за нея. Вие бяхте ли против този брак? Естествено. Коя майка ще приеме сина ти да извърши подобна лудост? Защо бяхте против, госпожо Ароча? Заради положението на тази... Да, разбирам. Тя е работила в цирка, танцувала и е циганка. Да. Това ли е причината, поради която не я приехте? Беше... недостойна да влезе в семейството ми и фактите доказаха, че съм имала право да бъда против този брак. Опитахте ли се да предотвратите сватбата? Да. По какъв начин? Говорих с Игнасито. Опитах се да му отворя очите, да го вразумя. Но той не ви послуша? Ожени се за нея. Въпреки това, вие сте продължили да опитвате да ги разделите, нали? Да провалите брака им. Не, господине, не, грешите. Грешите, защото аз заминах за чужбина, без да дочакам да се върнат от медения си месец. Там тя го е убила. Защо сте толкова сигурна в думите си, госпожо Ароча? Заради всички събрани доказателства, господине. Освен това, има и свидетел, който я е видял да влиза при него. Тя била единствената, която е била с сина ми, когато са прозвучали изстрелите, предизвикали смъртта му. Кой е този свидетел? Къде е? Това е адреса му и начина, по който можете да го откриете. Но това... това не е всичко. Искам да знаете, че тя е признала на Луис Давид, че е виновна. Сигурна ли сте в това? Напълно, господине. Ако искате, можете да го попитате. Отдавна ли влезе, госпожа Ерминия? Да. Да, отдавна. Съжалявам, че закъснях, но все пак... Твой ред е. Съдията каза да влезеш. Моля. Как мина? Отлично, господине. Всичко върви отлично. От кога спи? От 3 часа. Той изложи инжекция. Кой е, Роберто? Да. По-добре. За да не страда. Лилия Роса. Какво е, дон Марселин? Госпожица Хема е тук.
Идва да види Офелия. Обича я. Бяха толкова добри приятелки. Здравей, Лилия Роса. Скъпа, кажи ми, как е майка ти? Много зле. Да, да, да. Симон ни каза, че има осложнение, но тя не знае истината, нали? Не я знае. Нали, Лилия Роса? Не знае. Добре. Ще вляза да я видя. Сега спи. Няма значение. Ще чакам да се събуди. Няма да се събуди. Биха и инжекция. Господи, господи. Все пак, искам да постоя малко при нея. Да й правя компания. Ще вляза. Не искам да влизате. Лилия Роса? Дошли сте да видите, да разберете как е мама, защото чакате да умре, за да заемете нейното място и да останете с баща ми. Мили Боже, как... Как може да мислиш така за мен? И за него? Същото мисля и за него. Вие двамата няма да ме излъжете. Вие чакате мама да умре, защото тя е пречка за щастието ви. Вие се обичате, искате да бъдете заедно и нямате търпение. Нямате търпение мама да си отиде. Лилия Роса, щом смяташ? Щом вярваш, че съм способна на подобно нещо? Няма да кажа нищо. Няма да се защитавам. Вървете си. И не идвайте повече. Никога не съм предполагала. След като те обичах толкова, след като бях приятелка на майка ти, повече от приятелка, бях и като сестра. Никога. Не съм предполагала. Не знам. Не знам как може да постъпваш така, Лилия Роса. Вървете си. Не обикаляйте къщата като лешоят. Оставете я да умре спокойно. Вървете си! Лилия Роса Ахема? Какво ти е? Защо плачеш? Изгоних я. Аз я изгоних. Лилия Роса? Казах и да не идва повече. Но защо? Не искам да виждам мама така. Тя иска да разбере колко и остава. Дойде да разбере кога мама ще умре. Не говори така, Лилия Роса. Не бъди несправедлива. Те двамата ме лъжат. Никога няма да приема Хема за своя майка. Никога. Ако баща ми иска да върви с нея и да забрави за мен, никой няма да вземе мястото на мама. Никой. Никой. Заклевете ли се в честта си, в религията си и в съвестта си да казвате истината и само истината? Заклевам се. Седнете, моля. Благодаря. Добре, господин Контрерас. Да започваме.
Според написаното в следствените доклади, вие сте поискали да бъде започнато разследване за смъртта на вашия брат. Така ли? Да, господине. Добре. По-късно също вие сте подали оплакване в криминалния отдел на полицията, в което сте посочили за извършителка на престъплението госпожа Контерс, съпругата на вашия брат, който е жертвата в случая. Така ли? Да, така е. Добре. Представили сте също някои улики. Кърпа, каквато носят циганите, която е била открита на место престъплението и за което е потвърдено, че е принадлежала на обвиняемата. Така ли? Така е, господине. Добре. Също вие сте открили в гардероба на госпожа Контрерас оръжието на престъплението. Доказано е, че отпечатъците върху него принадлежат на обвиняемата. Вярно ли? Вярно е, господине. Въпреки това има нещо, което не разбирам. Вие сте крили известно време смъртта на вашия брат. Възползвали сте се от факта, че сте близнаци и сте се представили за него, нали? Добре. Тук са избрани някои лични мотиви, но няма достатъчно подробности. Искам да ми обясните по-подробно всичко, за да мога да разбера решението ви, господин Контрерас. Да. Вижте, господин съдия, аз исках да открия човека, който беше убил брат ми, и реших, че ако дойда в града и се представя за Игнасио, щом ме види, убиецът може да се издаде по някакъв начин. Не знам, с въпрос, нервна реакция или странно поведение. Така щях да го разкрия и да разбера кой е. Затова го направих. Успяхте ли да забележите нещо странно в хората, с които говорихте, след като приехте самоличността на вашия мъртъв брат? Не. Честно казано, не. Помислете, господин Контрерас, помислете. Тези въпроси са много важни за успеха на разследването. Напълно ли сте сигурен, че не сте забелязали някакъв странен жест или проява на изненада сред хората, които ви видяха? Никой. Не, никой. Всъщност, чакайте, не, сега си спомням. Да, имаше някой. Имаше. Така ли? Да. Кой? Обвиняемата? Не обвиняемата. Прислужницата. Прислужницата. Всъщност, стана следното. Тя реши, че аз съм Луис Давид, а не Игнасио. Проблемът е, че аз не се връщам често вкъщи. И тя се изненада. Беше минал месец и половина или два, откакто бях за последно при семейството си, и мисля, че това може да е била причината да се изненада. Не знам. Добре, ще продължим нататък. После искам да ви задам няколко въпроса, които смятам за изключително важни, особено след като чух показанията на майка ви. Добре. Тук е отбелязано, че сте отвели обвиняемата във вила край морето, където тя е била на меден месец с вашия брат. Пише също, че вилата се намира близо до мястото, където е било извършено убийството, и вие сте го направили с намерението да откриете някои неща. Дали разпитът на Луис Давид ще продължи дълго? Знаете, че той има да каже много неща. Не понасям да стоя близо до тази престъпница. Момент, госпожо. Моля ви да не обиждате. Касандра не е престъпница. Аз мисля, че е. И за щастие, справедливостта ще възтържествува. Ако наистина имаше справедливост, вие със сигурност щяхте да бъдете наказана. И то сурово за всички злини, които сте извършили. Как смеете? Момент, не ви позволявам да говорите така на клиентката ми. Тя знае добре, че заслужава всичко, което казах, и много повече. Касандра е законна внучка на господин Роча, но вие сте я взели като бебе. Взели сте я от кошчето и... Стига! Не желая да говоря повече с вас. Тук сме заради убийството на господин Контрерас. Има още много неразкрити престъпления и аз съм сигурен, че... Господин Оливера, моля ви, не понасям повече това положение. Закарайте ме вкъщи. Да вървим, госпожо, хайде. Боже, какви безсрамни хора! Няма смисъл, Томас.
Каквото и да говорим тук не означава нищо. Бих искала да знам какво говори Луис Давид сега. Направих го, за да я изпитам. Заведох я на местопрестъплението, за да видя как ще реагира. Според написаното тук, вие сте я завели не само във вилата, а и в колибата на мястото, където е убита жертвата. Да, така е. Заведох я и там. Добре, господин Контрерас. До какво заключение стигнахте след вашите разследвания и конфронтации? Можете ли да заявите, че госпожа Контрерас е убила вашия брат? Потвърдихте ли го? Отговорете ми. Аз не стигнах до никакво окончателно заключение, господин съдия. Простете, че настоявам, господин Контрерас, но вашите улики са косвени и не са достатъчни, за да заведем дело срещу обвиняемата и още по-малко да я осъдим. Кажете ми, при разследването, което сте провели сам, простете, че ще го повторя, но това е било голяма грешка. Не е трябвало да разследвате сам. Трябвало е да поверите случая на криминалната полиция. Да, разбирам, че може би допуснах грешка. Несъмнено е така, господин Контрерас. Несъмнено. Първо, никой не бива да погребва труп без знанието на властите. Второ, не сте имали смъртен акт, а това е сериозно престъпление. Господин съдия, исках да скрия смъртта на брат си, за да мога да открия виновника. Разбирам, разбирам. Знаем, че сте били в състояние на шок, нервна криза. Да. И точно за това взех това решение. Заклех се пред трупа на брат си, че ще отмъстя за смъртта му. За това го направих. Разбирам, разбирам. Човешкият фактор определя реакциите ни. И особено в случай като вашия, смъртта на скъп човек, тогава вярваме, че сме способни да раздаваме правосъдие сами. Да. Да, в началото може би щях да отстъпя случая на компетентните власти, но после фактори от емоционален характер допринесоха също да взема това решение. Господин съдия, този случай е много по-сложен от това, което четете в докладите. Знам, знам. Но не забравяйте, че разследването едва започва. Ще изслушаме много свидетели, ще преценим. Вашата майка ни даде информация за някои лица, които могат да ни помогнат да разрешим случая. Тя спомена някой си Калунга. Не знам дали го познават и за жена на име Ласара. Мисля, че техните показания ще помогнат много. Да, да, познавам ги, но не вярвам, че могат да кажат нещо съществено, което да помогне. Така или иначе ще бъдат призовани да свидетелстват. Ще призовем също и госпожа Росаура Осорио. Росаура? Не разбирам защо Росаура. Какво общо има тя? Тя е само прислужница в дома ни. Майка ви смята обратното. Тя вярва, че може да даде важни сведения. Не забравяйте, че защитата също ще призове свои свидетели. Но да се върнем на това, за което говорихме. Вие сте провели собствено разследване и въпреки това твърдите, че не можете да заявите със сигурност, че обвиняемата е убила вашия брат. Казахте ли го или си го измислям? Да, казах го. Как е възможно, след като обвиняемата си е признала? Простете, господин съдия, но аз не ви разбирам. Не разбирам какво искате да кажете. Искам да кажа, че майка ви заяви, че госпожа Контрерас ви е признала, че тя е убила съпруга си. Каза ли го? Или не?
Кажете, каза ли го или не? Да. Каза го. Много се бавят, нали? Вече мина почти час. Бих дал всичко да разбера какво казва на съдията. Искам да се поразтъпча. Имаш ли нещо против да те оставя за малко сама? Не. Само за една минутка и се връщам. Когато съм нервен, трябва да се движа, трябва да правя нещо. Идвам веднага. Не мърдай от тук. Кажете ми тогава, защо се съмнявате във вината на госпожа Контрерас? Признанието на обвиняемата е най-важно в тези случаи. За нас не е достатъчно, защото трябва да го потвърдим, но за вас е различно. Вие сте отправили обвинението. Да, така е. Аз мисля, че Касандра трябва да е имала някаква причина. Не знам, може би го каза в момент на гняв, на отчаяние. Искате да кажете, че според вас има възможност тя да е невинна? Да, господине, има. Защо мислите така? След като се сближих с нея, след като я опознах, мисля, че Касандра не би могла да убие никого, не би могла да убие човек. Освен ако не е имало някаква основателна причина, която да оправдае стореното. Това ваше мнение се базира на лична преценка, нали? Да, господине. Тогава кой е убил вашия брат? Не знам. Наистина не знам. Но някой го е убил. Казват, че е била жена и има свидетели, които го твърдят. Да, така е. Ако тя е невинна, как ще обясните факта, че оръжието е било в гардероба й и по него са открити нейните отпечатъци? Не знам, господине. Не знам. Има много неща, които не се знаят, господин Контрерас, но ще се узнаят, защото сега разследването е в ръцете на професионалисти, които си разбират от работата. Аз съм убеден, че всичко ще се изясни. Приключихте ли с въпросите, господине? Да, приключих. Можете да си вървите. Ако се наложи, ще ви призова отново. Да, благодаря ви. Довиждане, господин Контрерас. Сега ще те повикат, Касандра. Касандра. Касандра, трябва да ти кажа нещо много важно. Ще те попитат нещо и ти трябва да отговориш. Госпожа Контерас, заповядайте, моля. Касандра, чуй ме. Не си губи времето да ми казваш какво да говоря. Важно е да го знаеш. Не ми трябва твоите съвети. Влезте, моля. Заповядайте, заповядайте. Моля, седнете. Трябва да запишем данните ви. Кажете ми цялото си име. Касандра Контрерас. Възраст? 22 години. Професия? Артистка. Артистка? Къде работите като артистка, госпожа Контрерас? Пея в синия салон на хотела. Браво, браво. Виждам, че сте прекарали живота си в цирка, където сте танцували и сте участвали
в номер с ножове, така ли? Да, господине. Добре. Искам да знаете, госпожо Контрерас, че вие не сте длъжна да давате клетва, но всичко, което кажете, ще бъде записано и прехвърлено в досието ви. Да, господине. Добре, тогава ще започнем с разпита. Кой е вашият адвокат? Нямам адвокат. Но как е възможно? Адвокат Аяс ми каза, че ще ви защитава. Адвокат Аяс се отказа в последния момент. Адвокат Манрике не може, защото е инвалид. Няма кой да ме защитава. Не се безпокойте, не дейте. Съдът ще ви назначи служебен адвокат. Така, да преминем към разпита. Знаете ли, че сте обвинена в убийството на съпруга си? Да, господин. Знаете ли, че е било повдигнато обвинение и това обвинение е било подписано? Да. Добре, ние проведохме нужните разследвания, но случаят не е изяснен. Да, господине. По отношение на извършеното престъпление, виновна ли сте или невинна? Аз съм невинна. Как е възможно да твърдите, че сте невинна, след като вие лично сте казали на господин Луис Давид Контрерас, че сте убили съпруга си? Закри ли я, велики Боже, донесе и толкова нещастие, толкова много. Смили се над нея, закриля я, пази я от тези, които искат да изторят зло. Обгърни я с нашата любов и не позволявай да я хвърлят в затвора. Чуй молбата на бедната старица, която те моли от цялото си сърце. И? Знае ли се нещо? Защо плачеш? Нима има лоши вести за Касандра? Не. Не става дума за Касандра, Доринда. Още не са се върнали. Но тогава защо плачеш? Искаш да привлечеш нещастието. Моли се на твоя Бог, както аз се моля на моя. Страдам много, Доринда. Получих много жесток удар. От кого? Кажи ми. Лилия Роса. Аз винаги съм я обичала. Страдах толкова за нея, когато беше инвалид, когато... Отидох да видя Офелия. Макар, че се тревожих много за Касандра, реших да отида там, защото знам, че състоянието ѝ е лошо. Да. На мен също ми е жал за бедната жена. Отидох да я видя, за да й дам малко утеха, кураж, внимание. Но Лилия Роса ме изгони. Каза да не стъпвам повече в дома им. Да не се е побъркала. Каза ми ужасни неща, Доринда. Че отивам да видя агонията на майка й. Че чакам да умре, за да... Господи, за да се събера с Роберто. Света, дево. И ме изгони. Изгони ме от дома им. Каза да не се връщам повече. Никога повече и аз няма да се върна. Няма да се върна, Доринда. Кълна се, че няма да се върна. Но Офелия ще умре, Доринда. Офелия ще умре.
Аз няма да мога да бъда до нея. Може ли? Кой е? Аз съм Ранду. Влез, Чар. Защо не се връща? Защо се бави толкова? Не знам, братко. Откъде мога да знам? Да не мислиш, че щом гледам на карти съм ясновидка. Мина прекалено много време. Ще отида да я потърся. Не, не, Ранду. Моля те, ще изтръгна от ногтите на съдиите. Спри, братко, не си в цирка. Не може да престъпваш законите на страната, която не е твоя, и на раса, която не е твоя. Стига, баба, пусни ме. Чакай, моля те, не прави глупости, тя ще се върне. Повярвай, ще се върне. Каза, че ще й зададат само няколко въпроса, а още я няма. Тръгна рано, може би се е наложило да чака. Да, но на мен ми омръзна да чакам. Аз мога да спра тази игра, когато пожелая. Разбираш ли? Щях да чакам. Обясниха ми какви са съдилищата на тези хора. И щях да чакам подходящия момент, за да нанеса удара. Ако Касандра не се върне до половин час, ще видиш. Ще видиш кой е царят на циганите. Ще си скубят косите, че искаха да й навредят. Не върши глупости, Ранду. Знаеш, че съдбата на всеки е написана. Не предизвиквай великия Бог с желанието си да промениш това, което Той е отредил за всеки, откакто свят светува. Давам им половин час. Ако Касандра не се върне до тогава, ще действам. Ясно? Не пожела да ме чуе. Трябваше да я предупредя да й кажа да каже същото като мен. Същото. Боже, колко се забави. Защо се забави толкова? Съдята ми зададе много въпроси, мамо. Върнах се преди малко. Аз минах по-бързо. Не се безпокой, предполагам, че си използвала отлично времето, през което беше вътре. Защо стоиш тук? Защо не влезе? Защо ме избягваш? Предупреждавам те, че адвокат Оливера те чака, за да те попита. Не желая да говоря с адвокат Оливера. Отиди поне за малко, Луис Давид. Неуважително е. Мамо, не искам повече въпроси. Не желая да отговарям повече. Да си върви. Луис Давид, той иска да разбере. Нормално е. Ще го доведа. Не го прави, мамо. Не го прави. Няма да говоря с него. Да не би да си казал нещо, което не трябваше, и сега не желаеш да ни обясниш? Не съм казал нищо и не съм длъжен да обяснявам на никого. Луис Давид, ние трябва да разберем какво си казал, защото делото ще продължи и... Не сега, мамо. После ще ти кажа. Не сега. Луис Давид! Казах сега не. Моля те, остави ме на мира. Не можах да я предупредя. Когато съдята я попита за признанието и тя трябва да каже, че е било в момент на гняв, на отчаяние, за да ме нарани, да ме отблъсне, каквото и да е. Но не е истината. Не е истината. Вижте, господине, както ви казах, аз го направих в момент на гняв, бях много изнервена. Той ме разпитваше и... Аз му казах, че съм виновна, макар че е лъжа. Исках да престане да ме притиска, да ме измъчва. Значи не е вярно? Не, не е вярно, не. Значи сте казали на господин Луис Давид Контерас, че сте виновна, а вие не сте? Не съм, господине. Аз не съм виновна, аз съм невинна. Как ще обясните факта, че оръжието е било намерено в гардероба ви и е с вашите отпечатъци? Как ще го обясните? Не знам, не знам. Не мога да го обясня. Не знам. Сигурно някой го е сложил там. Някой? Кой е този някой?
Не знам. Не знам, сигурно е бил той. Той самият. Не знаех, че е толкова късно. Трябва да приключваме. Може ли да си вървя? Да, да, свободно сте. Благодаря. Аз ви благодаря. Довиждане. Приключи ли? Да, да вървим. Какво стана? Как мина? После ще ти кажа да вървим. Призови посочените свидетели и назначи служебен адвокат на момичето. Мисля, че тези двамата трябва да ги разпитам отново. Нужно е да направим очна ставка между това момиче и господин Контрерас. Гледахте 116-ти епизод от серийния филм «Касандра». Ролите озвучиха артистите Ася Братанова, Даниела Йорданова, Риза Шопова, Симеон Владов, Емил Емилов, Стефан Сърчеджиев Сара. Преводач Силвия Илиева. Тон режисьор Венцислав Станков. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев. Entrégame tu alma, la sangre de mis venas fluye como lava por nuestro amor.